Какво е това храна за душата? Ще разберем след малко. Здравейте, аз съм Тония Кръстева, сертифициран нутриционист, нутритоник, както ме познават повечето от вас. Занимавам се с биорезонансна диагностика, холистична медицина. Помагам на хората да изграждат здравословни навици, изготвям хранителни режими индивидуални спрямо тяхното състояние и се старая да им помогна да водят един добър, балансиран и щастлив начин на живот, да бъдат пълноценни както за себе си, така и за близките си. Днес искам да обърнем внимание на връзката ни с храната и да започнем от там, че в днешния свят на изобилие имаме храни, плодове, цветове навсякъде. В кварталния магазин буквално долу до нас има изобилие и разнообразие от най-различни видове, вкусове, дошли от другия край на света, които ние можем буквално да се докоснем за няма и 5 крачки, да се разходим до магазина и да ги опитаме. Но какво всъщност ни доставя връзката с храната на емоционално и на физическо ниво? Ще се опитам да разнищим днес и да ви дам някои полезности, които може да използвате в ежедневието си. Всеки човек, осъзнавайки или не, има емоционална връзка с храната. Първата връзка на човек с храната реално е чрез неговата майка, която му дарява храна, като го кърми, и то напълно безвъзмездно. Тоест това е първо най-чистата любов, която се получава между майката и детето, когато майката не очаква нищо от това дете, а просто иска да го нахрани. И момента, в който, когато ние сме деца, изпитваме една чиста любов и връзка с храната, ние я разбираме като любов. Тази връзка в ранното детство вече започва да се изменя под различни форми, като например цитат от детството на повечето от нас: ако не си изядеш храната, ще ти я изсипе в гърба, или разни други цветущи фрази, които всъщност могат да ни накарат не просто да не обичаме някаква храна, дори да я мразим и до края на живота си да не опитваме повече. Така много рязко и несъзнателно се прекъсва част от връзката ни с храната. Но най-хубавото е, че чрез храната можем да си доставим удоволствие и наслада. И въпреки, че всеки се стреми да бъде на някакви режими, хранителни планове, ограничения, храната всъщност може да ни доставя удоволствие и трябва да ни доставя удоволствие, защото тя съдържа даровете на природата и когато ние се храним с даровете на природата, всъщност предизвикваме взаимообмен. Друг хубав аспект в днешното съвремие е, че освен, че имаме достъп до всяка храна от целия свят, буквално на 5 крачки от себе си, до кварталния магазин, не се налага да ходим в гората да си я ловим или да си я берем. Така че, нека се възползваме и от този плюс на съвремието и да погледнем от тази гледна точка на храната. Искам да отбележа също и няколко неща, върху които може да помислите и да отделите време за цялостно как да поглеждате към храната. Много е важно на първо място да консумираме жива храна. Тоест, колкото е възможно повече храна с по-висока алкалност, повече свежа и прясна храна. Тя трябва да е жива, защото храната има живот в нея. И когато, например, растенията поемат слънчевите лъчи и после попадат в нас на клетъчно ниво, така и ние придобиваме от тази слънчева енергия и сме по-заредени. Затова, когато се храним с повече жива храна, се чувстваме много по-добре. Например, хора, които дълго време са консумирали много месо, млечни продукти, преработена храна и преминат на режим по-лекотен от изброените, включващ много свежи плодове, салати, ядки, те започват да се чувстват по съвсем различен начин, защото биохимията в тялото се променя
И буквално мозъкът ни започва да работи на едно друго ниво. Много по-благо. Това се усеща много бързо и именно това имам предвид, когато препоръчвам да консумираме повече жива храна. Ако нямаме възможност да консумираме такава или не искаме по някаква причина, защото има хора, с които работя, които през живота си не са консумирали плодове и зеленчуци, спокойно можете да набавяте тези липси с диви, сурови, сушени, живи супер храни, за които мога да ви разкажа отделно и конкретно във вашия случай. И по този начин да набавяте липсите, които не си набавяте от консумацията на живата храна. Друго важно нещо, което искам да отбележа спрямо храненето, е да се храните бавно. И да дъвчем храната си колкото е възможно повече пъти. По този начин, не бързайки да сложим всичко възможно в устата и да преминем към следващата задача, следва един процес на осъзнаване. По този начин, първо, че храната се усвоява първо в устната кухина, от слюнчестите жлези, които пускат храносмилателни ензими, първо от тук, после вече в системата нататък. Започва усвояването и можем да се насладим на храната. Когато ядем бавно, извършваме един осъзнат процес. По този начин нямаме предпоставката да приядем, защото бързото хранене пропуска връзката мозък-стомах, в която ако не сме се нахранили осъзнато, става така, че прияждаме, защото до мозъка не стига сигнал, че стомахът е пълен. Пример, ако изядем една салата с една пържола, може да го направим за 20 на минути, може да го направим и за 5 минути. В втория случай е много по-лесно да приядем, да бъдем подути после, да имаме газове, защото чрез бързото хранене поглъщаме много въздух. Така, всъщност говорим за насладата от храната. Колкото по-бавно ядем, толкова повече усещаме с вкусовите си рецептори и храним и мозъка си. Друг аспект, на който искам да обърнем внимание, това е момента, в който ако наистина имаме връзка с храната и се храним по-осъзнато и тя ни доставя удоволствие, ако се храним 3 или 4 пъти на ден, т.е. по-често се храним, ще имаме повече пъти връзка с тази храна. И няколко пъти през деня ще изпитваме наслада от храненето. Пример за това е едно нормално хранене 3 пъти на ден, може и 4. Като в другия случай, ако цял ден гладуваме и сме на предела на силите си, в момента, в който вече сме освирепели като зверове, се нахвърляме върху всичко, което видим в дадения момент и се храним много по-бързо, много по-неосъзнато. Просто искаме да задоволим инстинкта си за глад и самосъхранение. Докато когато има регулярно хранене, можем да си позволим моментите на наслада с храната и да бъдем по-осъзнати, което също ще има ползи, както споменахме преди малко, за храносмилането, за по-добрата работа на стомаха и на перисталтиката. Друго нещо, което бих ви препоръчала, е да се награждавате. Да, правилно ме чухте. Дори да сте на режим, на диета, имате право на награда. Дали тя ще бъде нещо сладко или солено, това зависи от вашите вкусови предпочитания. Всички разни хора, разни идеали, всеки има своите предпочитания, своите любими неща. И да, дами, също може да се възнаграждавате в този специален момент от месеца за вас, без да изпитвате никакви огризения. Наистина тялото ви тогава има нужда именно от това, така че ако прекалите малко с сладкото или с соленото, не се обвинявайте. Просто когато този цикъл приключи, продължете с нормално хранене и начин на живот. Аз лично не се изкушавам от сладка храна, по никакъв начин тя не може да ме съблазни, но си признавам, имам си моменти, съгрешавам с солени неща. Но истината отново е в баланса. Няма защо да се наказваме и да се самообвиняваме, при положение, че
много голям процент от времето се грижим за себе си, храним се целесъобразно, природосъобразно, нормално, не преяждаме, не злоупотребяваме с храната. Така че в моменти на слабост или емоционални моменти, когато, например, сме на семейен празник, детско тържество, рожден ден, това е един емоционален момент. Храната ни събира, както и на здравиците. Може да изпиете чаша вино, може да си похапнете нещо, което не е в обичайното ви меню, без да се чувствате и да се самообвинявате защо сте го направили. И както даваме храна за нашето физическо тяло и задоволяваме физическите му нужди чрез храна, бих ви препоръчала да се погрижите и за онази част от вашето тяло, която е нематериалната. По този начин ще обедините всички ваши тела в една форма и те ще бъдат абсолютно щастливи и доволни. Като бих ви препоръчала две много простички неща, за да задоволите другата част от себе си. Едното е да четете книги. Те ще нахранят онази част от вас, която има нужда да се потопи в нематериалния свят и да проектира сюжета на книгата, да развие творческия потенциал, да ви разсея от ежедневието, да стимулира работата на мозъка и вашето въображение, което е гаранция за едно несравнимо усещане и наслада на друго ниво. Защото в днешно време всичко, което получаваме наготово през телефоните, през филмите, които гледаме, ние получаваме едни готови модели. Получаваме визията и виждането на някой друг, а нашето въображение остава на заден план. За да се движим напред, да има прогрес, е хубаво и много важно да развиваме своето въображение и да даваме отклик на творческата си активност. Другото нещо, което бих препоръчала, е една друга активност, свързана с спорта. Много е важно да се движим, да спортуваме, защото движението ще укрепи и физическото ни тяло, но и на духовно ниво, душевно ще изпитаме едно чувство, което е научно доказано, че е равносилно на това да консумираме най-любимите си сладки продукти. Например, 20-минутна разходка в парка или на плажа, или където имате възможност, дава и отделя същите вещества и хормони от тялото ни, които ни дават и ако изядем една своя любима вафла, шоколад или някакво лакомство. Така че, освен да наситим физическото си тяло, е добре да се погрижим и за емоционалното. Така, храната ще бъде за нас удоволствие, наслада и здраве. И нека да избираме мъдро как се храним, как действаме в ежедневието си, защото малките неща са тези, които променят и, както се казва, преобръщат развоя на нещата. Хранете се осъзнато, хидратирайте се, движете се и ако имате въпрос или нужда от консултация, с мен ще се радвам да се запознаем. Благодаря ви и до нови срещи!